ready for the rough. И здравейте хора, аз съм Лоу БГ и до мен е Луди, да, БГ. И той е БГ, да. Да, хора и поста, YouTube. Така мисля да ви кажа, че това е моят сървър, който има нов спал, който аз и Лоу го правихме, който е нов кемпеш и тук сега ще правим своята така и само да кажем тези да ви кажат, кажете и на YouTube. Да, ама съм одията админ човека, който седи. Бива го спална, хубав е спална, IP не знам дали още не е пуснат в интернет IP-то. IP ще има в описанието, ама хора, да знаете, че не е 27, но най-много от 8 до... От 8, да, ще видим от 8 сутринта до... да. От 8 и... дена, ще видим от 8 до 12 полунощ там. И така, ще пътам това и да, хайде. Къде се бием? Отвънка или... Отвънка, да. Тренд имаш ли? Да. Аз мога да мина и джъмпа, но... Така, питах му, защото мадразни спам. Така, и изкачаме ли? Да. Имаш ли повече? Да. Гама 0. Така на гама 0 сме. Пием стрендка и почваме меле. Това да се защитен всичко се направим както трябва. Аз що не мога да те бия, брат? Си на гейм от едно е. Така бе, как? Я сега удръм. Не съм на гейм от... Удръм бе! Не мога, брат. Кой да му удръм, Мишо? Гъма 0, ясен. На гъма 0 са 0, тя ще кажа 0. И влезна, но и да. Да, хора, извинете за това, нещата това. Нещо е лагнало. Нещо не се е бъгнало. Али, бойца! Да не се логна за спипа, Къде си, брат? Ти си невидим, е. Чакай. Али, идвай. Къде си? Зад тебе. Вече обича. Там поръчи нещо да се взем. Това не получава с първа пътен. Но сега е моя ред. И сигурно пак ще му се бъде и нямам карта. Аз не спомням да знам. Не, няма. Тя ли си му качиш клипа? Да, ако... Аз ще кажа на едни мои приятели да се абонират за тебе. Много е добър, не е хак, и аз не съм хак. Малко лаги, ама... Защо бягаш? Да не си фисали времето. Това не мога остава да си пиша скоро. Не бе, това е листа скайпа, ма не мога да пиша на мъжка. Да, после ще изем скайпа, брат. Брат, моята броня на червено, твоята. Ти може да не сте барна, бе, брат. Да, брат, стига нашите сига им фиксна, брат. Не, закривам се, 193 лудицара на таската ми остава. Много е, брат, пък моята е на червено, гледай. Гледай ми шпикаската. Резервна! Той се е резервна, мамо. Аз ще убия, брат. Защото той си резервна, аз нямам нищо резервно, бе. Де, той се слага резервно, той мами, аз нямам нищо резервно. Ще го убия. Няма панталонки. Нямаш панталонки, бе. Айде, дами и господа, това беше ПВП, което много ми хареса. Много не е хак. И обясни там за сървър IPI, майче там. Да, кой е пия, бе? Да, това ли ще е за какво и още ще снимаш? Да, да им покажем джъмпа, Да, енда ще ходя.
И да, покажи му Арпен, който е мега якия. Поне мен се накефи. Да, хора, това представлява Арпен. Тя че той забръзна, той ще врага, ще админя и да. Бензила да? Да, ма ми е лагано. Добре. Тук си има фикстация, който може да си го фармя и да си го взима. Извинете хора, че му лаги, просто ще сменим хоста. Просто за сега при мен е държало с прибига. Оправили са? И това е Ларфент. Тук има стенички, където може да излиза, няма шанс да панчи от света. Тук си има джъмп, където си има и наградки. Много си як е, да. Построихме му, ние го построихме. Какви наградки? Наградата са Pro 4. И дам дела на спауна и трябва да ям след на Ларфент, там на джъмпа да се прави. И той е джъмп има май фулка, да, фулка е. Ще има Ларфент вече, има Ларфент. Лагна ми. Да, това е наградка. Около часа с фулмеч, легендарки, бедрук, лук и националки нишки. И там тук какво да ми покажа. Трябва да правиш Ларфен шанс, Ларфен и да това да се представиш това. Не е при тебе. Да, брат, що не се движите? И да, хора, и това беше от мене. Не още все пак, дели. За сега това ще е какво. За сега. Това ще Там, тук чао от мене, колко ще чао на теб. Чао на тях, това са фулките, фулмечи, книги, бедрок и така. И да, хора, чао, това е. И чао от мене, довиждане и дала да ви хареса епизода и довиждане.